Окей, здравейте хора, добре дошли в новото видео. Както виждате, пак ще оцелявам в Майнкрафт. Защо не? Тоест, нищо особено. Обаче този път също ще бъде, като миналия път, ще бъде поредица, но не на хардкор. И мисля в това видео, както казах и миналия път, окей, защо на мъгла, да намеря желязно нещо или да изкопая желязо и да си направя нещо. Спам! Окей, кажете ми, че тук. Ако сега намеря тук в Village нещо Iron, няма, добре, ще търся Iron директно. Не! Окей, това беше накосан, приятели, това беше накосан. Не мога да разбера защо играта се опитва да ме пранкне. И представете си, изведнъж не съм видял тази тупка. Окей, hello villager. Здравей си villager, ей. Ти какво трябваш? Не, опа, съжалявам. Не исках да те удара, стой! Чао, villager. Мани са тук. Тук има ли чест? Не. Защо да има чест? Това не трябва. Тук има ли чест? Има. Аз ще бъда краде. Кажете ми, това treasure мапове ли са или просто са ни същи? Вау! Постигнах ново нещо. Сега да видим малко. Какво има това? Това кръв ли е там? Буквално хора, това там май кръв. Окей, ще отидам да експлорирам, но за сега да потърся още честове. Това има ли Blacksmith чест? Не, че хора, приятели, ако тук няма Blacksmith чест, това ще бъде провал. Да, мисля, че няма Blacksmith чест. Но тук има чест, 100 на 100. Ето го. Можеш и да е по-зле, така че да се задоволим с това, дето имаме. Така. Не. Ти идваш тук. Сега да потърсим още често. Тук. Има ли нещо хубаво? От другата страна няма чест. Не е зле. Картофки, ябълки. Честа не се запуска. Мисля, че ще е доста добре. Така... Айде да експлорвам още. Тук експлорнах ли? Не помня вече. Не, няма начин да има чест. Буквално. Тия вилиджери не са много добри. Защото не са си направили Blacksmith чест. Това май го ограбих. Да. Даже аз съм полицията и вижте! Има ограбена къща. Повтаря се. Има крадец. Окей, какъв е този глич? Това е нормално, знам какъв е този глич. Нали знам как се прави, ама супер нетипично е. Окей, какво става? Хора. Това вилиджер даже си няма работа. Селото въобще не изглежда малко, хора. Буквално селото изглежда толкова голямо. После ще отида да прибера нещата от фермите. Аз ще бъда фермер, ама няма да съда. Само го взимам. И после си го прибирам. На никой не давам. Не продавам даже. Свършиха ли честовете? Не, някъде се свършили. Чува се да убия ли Iron Голема, приятели, или не? Но за сега, приятели, вървим доста добре и мисля, че скоро всичко ще е окей. Да започнем да търсим и да майнваме. Дали има някъде наблизо Pillager Outpost? Да, или Pillager станции, да го кажа.
Май експлорна вече всичките. Единствено тази не съм експлорна, но съм 100% сигурен, че тук няма част. Може да има легло, може да има всичко. Да, кой е дизайнера на тези къщи? Кой? Буквално правил се е просто ужасно. Съжалявам за малко. Сега дето трябваше да спра за малко, просто правях нещо. Гайс. Ей, ти. Стой, искам да трейдвам. Искам да търгувам с тебе, бе. Стой. Трейд. Много е скъпо. Не, много е скъпо. Ти какво търсиш тук при мен, бе, а? Маха. Не стига, че ви ограбвам, за да ви е по-добре да се трудите още повече, ви помагам, а те даже и ми се навират. Окей. No way. No way. Стой! Горе се те! Долу гащите! Не, сериозно, спри, стига си ходи. Ей, послушаме. Не, защо всичко тук е толкова скъпо? Аз те вече търгувах ли? А, не, ти си по-различен. Окей, хора. Кой ще даде един емералд каменна мотика? Гайс. Всички да се приберат прилича. Какво стана? Защо играта ме изхвърли? Аз се направих нещо, но не знам. Да. Всички ли се прибират, а? Има рейд! Аз съм рейд! Аз съм пилиджър! Ей ти, Iron Golem! Аз съм пилиджър! Официално вече съм пилиджър. Мисля, че това беше грешка, хора. Мисля, че това беше грешка. Да, беше грешка. Добре, защо съм толкова смутен? Защо? Какво да ви кажа? Iron Golem ме го. Ако се приближиш, ще тъпча нивите. Аз не че до сега не ги тъпчих, ама. Нали? Окей, това Iron Golem бъгнал ли се? Бро. Много съжалявам, човека, много съжалявам, не исках да те атакувам. Теб? Бро, човек, стига. Шит, как изведнъж се освободи? Не! Не ме гони от селото. Няма повече да правя такива неща. Аз съм само едно. Аз съм едно детенце. Тези продължава да идва! Гайс. Защо съм толкова тъп? Не. Ти ще излезеш извън вилиджа. Не, защо? Гайс, официално съм дед. Във вода той не може, във вода той не може. Не, гайс! Окей, не мисля, че този е добър. Този Iron Golem не е френдли. Не, никак не е френдли. Буквално не е френдли.
Ба! Става нощ. Става нощ. Breaking news. There is Iron Golem. Guys, breaking news. Къде е Iron Golem, а? Breaking news. What else? Абе, то няма ли да спре да ме следи? Само веднъж го хитнах. Само ударих, нищо особено. Стига! Не си ти направил нищо. Какъв ти е проблема? Само те ударих. Това беше да ти покаже, че сме best friends forever. Не защото исках да те убия, няма такова нещо. Стига си ме гонил. Добре. Мисля, че не ме гони. И сега да падна в лава буквално. Не! Не, гайс! Крипър! Не! Не! Don't make it! Крипърчо! Знам, че ме обичаш, знам, че искаш да бъдем приятели. И аз много искам да бъдем приятели, разбирам те, но съжалявам, не може. Не е днес просто. Sleeping child tonight. Okay, respawn point set. Мислите ли, че е безопасно? Аз не мисля така. Не! Има witch! Окей, аз първо ще хапна. Нали разбирате? Трябва. Мисля, че Iron Golem спря да ме следи. Една секунда по-късно е тук. Но не мисля, че така ще стане. Мисля, че го загубих. Това е просто конче! Ти сериозно ли? Хора, знам, че съм бахти много, обаче оглеждам за Iron Golem и за моя best friend forever. Той двамата станаха много добре приятели с мен. Тоест, аз имах веднъж Iron Golem и той ми стана best friend. А Крипъра реши, че трябва да ме следи. Що не? Буквално, хора, не знам, обаче мисля да тръкам с скоро това всичко. Буквално. Има ли някой тук? Окей, мисля, че моите best friends не са тук. Големчо! Как си? Какво правиш? Не изглеждаш много добре. Така ли? Когато аз съм тук, винаги се прецаквам. Не! No way, защо го хитнах? Не, сори! Искам да сме best friends forever, не исках да го направя. Мисля, че това видео ще е основно да дразна Iron Golem. Бърз ли? Не се задава. Добре, задава се. Не, Iron Golem, исках само да сме best friends. Не ме изгонвай от вилиджа, дори не обрах храната на вилиджерите. Хора, то Iron Golem, само да ви питам докъде ще ме следва. Защото не изглежда да е на мнение скоро да спре да ме гони. Аз съм на мнение скоро да спра да бягам. Окей, мисля, че така той ще ме пази от зомбитата. Той ми стана приятелче. Другарче направо. Иска само да ме убие. И вече едва не виждам вилиджа. Аз забравих. Аз ако умра ще се спамна във вилиджа и той няма да ме гони. Така, стой там. Окей, гайс. Вече не виждам вилиджа. Сноубайм. Искаш ли да направим Iron Golem на друго село, ако намеря? Да, айде, така ще направим. А ти? Идваш ли? Добре, още сме best friends. Сигурен ли си, че ще дойдеш? Идва, сигурен е. Хора, сигурен е. То се вижда.
Вода! Спаси ме! Добре. Това вече е прекалено. Не съм му направил нищо, само го хитнах. Само го ударих. Тоест нищо особено. Това къде е? Гледай го! Он не продължава да ме следи. Аз понеже сме best friend, забравих да те питам как се казваш. Мисля, че спря да ме преследва. Или по-точно просто не може да дойде където съм аз. Мисля да го зарежа там. Моя best friend. Съжалявам, че го правя. Къде? Искам да сме best friends. Мисля, че спря да ме гони. Томас, той спря да ме гони. Гайс, ще е по-добре да въведа. Рънвам. Няма какво да правя. Просто рънвам. Ако ме убие, ме убие. То ме следи още! No way! Не е възможно. Защо? Нали сме best friends? Буквално. Ние сме best friends с него. Ей, Iron Golem. Ей, Голем. Този път съм сериозен човек. Защо? Защо продължаваш да ме гониш? Не, той не ме гони. Той се отива към вилиджа. Oh, what the heck you're doing? Добре, тази поредица няма да продължи така, както аз искам. Ще го хитна още веднъж. Той трябва да ми е ядосан, задължително. Гайс, как не го хитнах? Айде бе! Ела, приятел. Така. Човек, защо? Имам приятел за винаги! Знаете ли колко съм ви? Знаеш колко съм ти предан, приятелчо? Добре. Сега как ще трябва някога да спра да го хитвам? Окей, аз отивам на ония хълм с камъчета. Колко добра идея. Да намеря къде е умрял. А къде отиде той? Не знам какво си там намикам хора. Ей, бейби вилиджър! Я тука! Ти защо играта за втори път не изхвърля? Окей, брат ми настоя да играе, въпреки че не може да играе. Вилиджъри? Не разбирам защо си направили тук градина. По-добре си направете паркур. Аз съм доста хънгър в играта. И много хънгри. Дайте ми! Не трябва да стига до такова положение. Хора, не разбирам защо обаче Power е най-ужасния, в който съм играл.
Ей ти, ела да те стъпча. Това го казах на прасето, ако се чудите. Ба! Все някога ще трябва да спра. Мисля, че хора, мисля видеото да приключи. Не, няма да приключи тук. Защото имам Sunflower. Вижте ме. Схождам с един Sunflower, който току-що го плесна. Та, моля ви да оставите по един лайк и да направим 2 абоната. Това ще е което искам. 2 абоната единствено. Вече имаме 1 абонат и много искам 2. Но вие решавате. Но също ще ви помоля и за 1 лайк за това видео. И приветствам, добре дошли на края на видеото. Чао, гайс, това беше от мен. След малко брат ми ще стримва. Чао!